помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Както се казва, от този храст да излезе някой заек. Надяваме се, надяваме се. Най-вече се надяваме нашия отбор да, така, да излезе от храста, да играе добре. Не, аз имам предвид някой футболист, да речем, от Западна Европа да се закупи. Всичко е възможно, но мене повече ме интересува представянето на футболистите, които са в Литекс и които пътуват с Литекс. Така че другото, всичко е въпрос на случайности. Каква е целта пред отбора за този лагер в Холандия? Основно да се изчистят така игровите връзки и да наложим стила и начина на игра, който имаме като идея. Ще бъдат ли достатъчни 6 контроли за това? Надявам се, никога така не можеш да предвиждаш нещата, но надявам се отбора, като се прибере, да изглежда по начин, по който първо на мен не си иска, след това и на хората. Първи официален матч срещу ЦСКА, там проблемите и скандалите не стихват. Това успокоява ли по някакъв начин? Не, напротив, даже повече ме притеснява, защото ще бъдат по-мотивирани и така и по-желаещи да, въпреки проблемите, да се докажат. Така че ако всичко вървеше както трябва, нормално човек някой път се отпуска. Така че за сега на този етап смятам, че ЦСКА е един от основните конкуренти в първенството. Мотивацията е едно възможностите съвсем друго. В момента там има пълен разпад, ако трябва да бъдем точно. Не съм сигурен. Футболистите, които остават ЦСКА, смятам, че имат добро ниво и да покажат така и добри игри и да са в челото на българския шампионат. ЦСКА имаше огромен брой футболисти и това, че половината са продадени, смятам, че няма кой знае колко да ги ослаби. Амбицията ти за титлата тая година? Амбицията си в Литекс да играе добре, ако заслужава да се бори за титлата, естествено. Помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.